Здравейте, миналата събота пътния възел Кръбояна бе домакин на третия кръг от пистовия шампионат на нашата страна, валиден за купата Шкода Октавия. Малко история, това първенство води началото си от 1999 година, когато по идея на Съюза на българските автомобилисти и фирма Euratech, официален носител на Шкода в нашата страна, се договарят да организират едноименен шампионат с подготвени за писта коли, съвместимост на двигателите 2 литра и мощност от 120 конски сили. Подобна е практиката в много европейски страни, примерно във Франция има състезания със средства на Citroën и така нататък. Първоначално се взе решение за купа Шкода да вържат всички пистови стартове у нас, плюс някои планински състезания. Името на първия общ победител е Вилхелм Кънчев, който отнесе в Стара Загора с печеления трофей Шкода Октавия. Това е през 99-та година. През миналата той остана втори и позволи да бъде изпреварен само от Николай Златков. В началото на този сезон се взе решение да отпадне от календара планинския шампионат, но към четирите писти да бъде прибавен още един старт и толкова възможност той да бъде в София, тъй като тези коли, мотивировката беше, че тези коли просто не са пригодени за планински шампионат, там има доста неравности по пътя. Така че това състезание се явява трети кръг след тези в Русе и Пловдив. Да ви припомня времето класиране в Русе на 22 април победата град на Вилхелм Кънчев изпреварил Дилян Попов и Христо Иванов. Ставахме свидетели на зрелищна катастрофа още на първия завой. Димитър Димитров и Мирослав Станчев удариха от двете страни и Вайло Сергиев. В Пловдив на 27 май нервите на Мирослав Станчев отново не издържаха и той удари, макар и леко, Вилхелм Кънчев, след което се заби в стълб и отпадна. Това е колата на Ивайло Сергиев, а това е Дилян Попов. И отново най-прекия път към финала има преди в Пловдив, намери Кънчев, следван от Христо Иванов и Дилян Попов. Така, преди старта в София, Кънчев имаше максималния брой точки 40, пред Иванов и Попов по 27. Сега, да се върнем на сето, по време на тренировките за място, те бяха две, най-бърз бе Христо Иванов, постигнал време минута 34 секунди 145 000 или средна скорост от 95 км и половина. Втори остана Делян Попов на 140 000, трети Кънчев на 20, четвърти Цветан Илиев на близо 7. След тях от трета лица трябваше да потеглят Мирослав Павлов и Ивайло Сергиев. От четвърта Пламен Будев и Миро Станчев, общо 13 коли преминаха техническия преглед. Това е момента на откриването. Георги Янакиев и в ляво видяхте генерал Василев, шефа на полицията, откриха състезанието. Амбициите на всички бяха много големи, съвсем нормално. Щеше и да успее Вилхелм Кънчев да грабне трета победа или някой от останалите да спре победния му ход. Залогът е също сериозен, тъй като в края на сезона на 14 октомври в София на победителя ще бъдат връчени ключовете на чисто нова Шкода Фабия. Предстояха 15 обиколки или след около 4 минути щяхме да научим името на победителя. Всичко бе готово за старта. Виждате по какъв начин отделните пилоти се подготвяха за това сериозно за тях състезание. Лично мое мнение е, че общо 5 състезания за годината са нещо много малко. Не можеш в никакъв случай да поддържаш добра форма, за разлика да речем от останалите пилоти, които карат и писти, и планинско, и рали, и така нататък. След сигнала колоната поведе Христо Иванов, виждате го с номер 10, следван от Кънчев, Павлов, Илия, Сергиев, Попов. Още самото начало Валери Иванов получи дефект в двигателя си и отпадна. Малко по-късно борбата напуснаха Мартин Кралев и Стоян Апостолов. А иначе, аз бях приятно изненадан от Христо Иванов, който мина през картинг спорта преди години. От миналата година се състезава с тази Шкода. Тя пък бе в ръцете на шампиона Николай Златков. И начинът, по който Христо Иванов е водеше по пътя, ми направи добро впечатление. Явно картинг спорта му е помогнал много и, което е най-важното, тук виждате едно завъртане на Мирослав Павлов. Ако не се лъжа, допусна. Да, точно така, допусна грешка. Затова и нашия екип бе на този завой, защото очаква да станат такива неща. Малко по-късно Мирослав
Танчев ще се опита да мине през част от нашия екип. За радост обаче си остана само с опита. Да завърша мисълта си, значи чаколата на Христо Иванов върви много добре. Това е едно на ръка, но и той е кара. Още една грешка виждате. Номер 15, това е Мартин Кралев, който крайна сметка няма да успее да завърши. Голяма борба се водеше за третото място между Дилян Попов и Цветан Илиев. Попов се забави малко на старта. Това му позволи да бъде изпреварен от Илиев и от Ивайло Сергеев. Впоследствие обаче Попов показа завидно майсторство. Успя да изпревари Сергеев и от този момент до някъде, може би 5-6 обиколки преди края, от тези общо 15, той се бореше с Цветан Илиев, успя да го победи и да грабне третото място. Иначе отпред борба за първото място нямаше, просто Христо Иванов бе над всички и за моя най-голяма изненада успя с лекота да се пребори с Вилхен Кънчев, който вече трети сезон е в този шампионат. Разбрахте, спечели първия, остана втори през миналата година. Амбицията на Кънчев са също много голяма, защото той до момента имаше две първи места. Тук обаче няма да успее и в оставащите два кръга в Стара Загора и последния финален през октомври в София ще станем свидетели, предполагам, на много интересна борба. Колкото до зрителите, лично аз очаквах малко повече, както сме стикнали да ги виждаме втори месец на пътни възел тук край Бояна. Вероятно сезона е такъв отпускарски, това е едно. И второ, много хора, може би, нямаха времето, обикновено време, което трябваше да отделят, за да наблюдават само борбата при Шкодите. Ако бяха стартирани останалите флоти, убеден съм, че публиката щеше да е поне два пъти повече. Така, пътния възел мога да кажа само, че е в отлично състояние. Асфалтирани са много голяма част от трасето, особено тук на старт финалната права на околовръстното шосе. Продължава ето борбата. Пети номер Дилян Попов, пред него с зелената Шкода Цветан Илиев с номер 19. Това бе, така мога да кажа, най-интересното от надпреварата. Все още не бе отпаднал Мартин Кралев, който се появи, струва ми се, тук в София за първи път с тази кола. Впрочем, не в Пловдив е спечелил 4 точки, значи, тъй като в Русе не го видях, няма значение. Да, някои се опитваха да съкратят спирашния си път. А след тази грешка, която направи Мирослав Павлов, той тръгна от 11-то място. Постепенно ще си пробие път напред, но крайна сметка ще остане седми. Добре потегли Павлов, обаче след това, след тази грешка, трябваше да изпреварва куп свои колеги. Нещо, което не е така просто предвид трасето. Виждате каква е пренината на Христо Иванов пред Йохим Кънчев, като че ли Кънчев просто се отказа за нещо повече от второто място, защото и тези 15 точки са добри дошли за него. С номер 3 Мирослав Станчев не успя да завърши в първите две състезания. Тук обаче ще успее да финишира, но на 8-мо място. Виждате, че предината на Цветан Илиев пред Дилян Попов е минимална и всеки момент Дилян щеше да започне атаки
за да се пребори за третото място. Дилян Попов, навигатора на един от най-добрите наши рали пилоти, Ясен Попов. Никакви проблеми за Христо Иванов, който ще успее да победи в този старт, като средната му скоро ще бъде 95 км, 298 метра. Той ще изпревари най-сериозен си съперник, Йохен Кънче, с около 3 минути. Е, тук вече допусна грешка Дилян Попов в стремежа си да изпревари Цветан Илиев, тръгнал от външната страна. Още повече, че, както сами се убеждавате, това е спускането към София и скоростта, естествено, хич не е малка. Това беше най-интересното, спокойно мога да кажа, най-интересното от надпреварата, борбата между Попов и Илиев. И някои такива дребни грешки, които неминуемо допускаха пилотите. Отново плътно зад Илиев е Дилян Попов и търсеше начин да го изпревари. Всичко това пред погледа на Ивайло Сергиев, който се движеше на пето място. Сергиев, мога да кажа, че не направи никаква грешка. През цялото време беше много добре. Но това са възможностите на неговата кола. Просто има нещо, което мен лично ме смущава, в смисъл не върви по начина, по който, примерно, през миналия сезон. Но според механиците или по-скоро според компютъра, отново в кадър Цветан Илиев и Дилян Попов. След това Ивайло Сергиев и Пламен Будев. А малко по-назад Мирослав Станчев, Венци Марков и Емил Денев. Това бяха хората, които бяха с желание да завършат и последния от тях, Емил Денев, да спечели една точка от старта тук в София. Точно така, Пламен Будев. И тук отново виждаме спирачките на Емил Денев, а зад него все още е Мирослав Павлов, който някъде в този момент ще започне атаки и ще стигне, както ви казах, до седмото място. Около стотина метра бе премината на Христо Иванов, който явно следеше. А сега вече виждате, че Дилян Попов е изпреварил Цветан Илиев. Явно виждаше в огледалото какво прави Вилхем Кънчев и умишлено поддържаше това темпо. Нямаше смисъл от излишни рискове предвид тези бордюри в ляво, в дясно. Благодаря на всички, които... Честито тази година, три участия, трето, второ, първо място. Така, от миналата година даже четвърто. Това ми беше целта, победа. Все по-напред ставам и по-добър и вече свикнах с настройката на колата. Остават още два кръга и ти си близо до шампионската титла. Ще спори с Вилхем Кънчев. Това е така, но само на теория, нали, спорта, аз съм 12 години в картинга, въобще гледам само със стъпка напред, не повече, защото се пада. Ще бъде битка, който победи, аз уважавам, ако ме победи, той ще бъде шампион. Който е по-добър, той победи. Успех! Благодаря. Сега ще видите момента от награждаването. Ето ги първите трима. Георги Янакиев, председател на Съюза на автомобилистите, ги поздравява за тяхното майсторство. А това е шефа на Евротек, Иван Тодоров. Тримата състезатели да позират за камери и за... Браво и на тримата, успехи им пожелаваме на следващото състезание в Стара Загора. Вилхем Кънчев, какво ли ти достигна да спечелиш трета победа за годината? Дадах всичко от себе си, изглежда нещо, не съм в форма, в настроение,
Но като сравнявам времената с миналата година, почти секунда по-добре, по-бързо идва една обиколка. Не знам, още не мога да си го обясня. Остават два кръга, един е пред родна публика. Да, там да се надявам, че всичко ще е наред. Успех. Като че ли на Дилян Попов му бе най-трудно, защото през цялото време трябваше да спори за това трето място? Да, разбира се, за съжаление малко на старта се забавих и бях изпреварен от доста мои колеги, но малко по малко, бавно и методично успях да се справя. С Цецо вярвам, че направихме една мъжка борба, в която аз успях да излезе победител, за което много се радвам, разбира се. Имаше някакви белези по автомобилите? Оф, да, за съжаление има. Знаете, че тук е млада буйна пилотска кръв и всеки прави всичко възможно, за да бъде пред другия. И от време на време се случват и такива неща, но да, и т.е. всичко мина без сериозни